Все повече малки и средни млечни ферми в България се борят за оцеляване. Производството на мляко намалява, разходите растат, а много стопанства се намират на ръба на икономическата устойчивост. През последните години хиляди животни изчезват от млечния сектор. Цели стада се разпродават, а много фермери се отказват от дейността си. И това не е защото не работят достатъчно. Напротив, българските фермери работят всеки ден, рано сутрин, до късно вечер. Гледам кравите всеки ден, млякото не се намалява. Но не знам дали е от храната, от водата или от нещо друго. Те се грижат за животните, хранят ги, доят ги, поддържат стопанствата си. Но въпреки този труд, резултатите често остават незадоволителни. Истинският проблем често е друг. Липсва нещо много по-важно. Липсва информация. Информация, която да помага на фермерите да вземат правилните решения. В България нямаме такава култура за подготвяне на добри фуражи, които в последствие дават своите резултати като млечност и здравословен статус на животните. Ако нямаме добре балансирани рецепти, започва да имаме най-вече проблеми в здравословния статус на животните. Прехранването и с концентрирани фуражи също води до проблеми. Според данни на Евростат, средният млеконадой в България е около 3628 кг на крава. Това е вторият най-нисък показател в Европейския съюз. В същото време разходите за производство непрекъснато се увеличават. Разходи за фуражи, за ветеринарни грижи, за труд, за енергия. Всеки ден става по-скъпо да се произвежда мляко. Много фермери усещат, че нещо в стопанството не работи както трябва, но не могат да кажат точно какво. Те си задават въпроси, на които нямат отговор. Колко мляко дава всяка отделна крава? Кои животни са продуктивни и кои не? Колко струва храненето на стадото? Как качеството на фуража влияе на резултатите? И най-важното, дали ежедневните решения водят до печалба или до загуба? Без тези отговори управлението на фермата се превръща в работа на сляпо. Решенията се вземат по усет, по опит и понякога по интуиция. Но това вече не е достатъчно. В големите ферми в Европа ситуацията е различна. Там се използват автоматизирани системи. Системи, които събират данни за всяко животно. Колко яде, колко мляко дава, какво е здравословното му състояние. Всичко се измерва, всичко се анализира. Но за малките и средни стопанства тези технологии са твърде скъпи. Изискват инвестиции, изискват софтуер, изискват оборудване. И затова в практиката често липсват дори базови записи. Няма системна информация за млеконадой на отделните животни, разходи за хранене, качество на фуражите, здравословно състояние, ефективност на дажбите. А когато няма данни, няма и яснота. Фермерът вижда проблема, но не вижда причината и съответно не може да намери правилното решение. Точно тук идва идеята на този проект. Проектът се стреми да реши проблема не чрез скъпа технология, а чрез практичен подход. Чрез изграждане на система за събиране, мониторинг и анализ на информация на ниво ферма. Система, която е достъпна, лесна за използване и приложима в реални условия. Фермерите ще записват малък, но ключов набор от данни. Млеконадой, разходи за хранене, количество и качество на фуража, здравословно състояние и други важни показатели. Това няма да бъде сложна система. Няма да има нужда от скъпа автоматизация. Ще се използват дневници, контролни листи, ясно дефинирани показатели, но най-важното е следващата стъпка. Събраните данни няма просто да се записват, те ще се анализират от специалисти, заедно с фермерите. Проектът предвижда работа директно на терен, в реални ферми, с реални животни и с реални проблеми. Ще се извършват редовни посещения, ще се анализира храненето, ще се изследва качеството на фуражите, ще се наблюдава състоянието на животните, ще се оценява ефективността на дажбите. Но най-важното, фермерите няма да бъдат само наблюдатели. Те ще бъдат активна част от процеса. Ще се провеждат обучения на място. Ще се учат как сами да събират данни, как да ги разбират и как да ги използват за вземане на решения. С времето ще се натрупа информация от различни стопанства. Това ще позволи сравнение, анализ и откриване на най-добрите практики. Понякога сме успявали да накараме фермерите да записват базови данни в една тетрадка, макар че това е допълнителна работа за тях.
Проблемите веднага се виждат и възможностите се откриват. Очакваните резултати от проекта са ясни и конкретни. По-добра информираност на фермерите, по-добро разбиране на собственото им стопанство, по-добри решения, базирани на реални данни, по-висок млеконадой, по-ниска себестойност на производството и по-голяма икономическа устойчивост. В дългосрочен план тази система може да бъде надградена с софтуер, с онлайн платформа, която да прави анализа още по-лесен и достъпен. Този проект обединява фермери, учени, консултанти и браншови организации. Всички работят заедно. С една обща цел – по-силно, по-ефективно и по-устойчиво млечно животновъдство в България. Ако управлявате млечна ферма и искате да подобрите резултатите си, този проект е за вас. Присъединете се към оперативната група на Европейското партньорство за иновации. Заедно можем да изградим по-добро бъдеще за българските ферми.